Здравейте отново! Днес ще разгледаме породата английски пойнтер. Вижте! Пойнтер е ловна порода кучета, която е доказвала през вековете качествата си на перфектно служебно куче. То е сред предпочитаните породи за домашни любимци, тъй като има добър характер и прекрасно се разбира с деца. Пойнтер се смята за английска порода, която е възникнала през 8 век. Англичаните избрали за кучетата, които са прародители на съвременния пойнтер, наименование, което произлиза от английската дума point, която се превежда като да заставаш в стойка. Има се в предвид ловната стойка на пойнтера. Първите пойнтери се появили в Италия през 9 век, благодарение на известните по това време ловджии Маразети и Мартел. В Италия пойнтерът бил приет резервирано, тъй като за разлика от италианските ловни породи, които не се движат прекалено бързо, пойнтерът направо препуска. По онова време се смятало, че пойнтерът е прекалено емоционално и бързо куче за италианските овци. Но овците, които ходали на лов за пернат дивеч, бързо оценили качествата на пойнтера. Италианските селекционери започнали да работят по промяна на външния вид на пойнтера и благодарение на това се смята, че днес италианските пойнтери са най-добрите в цяла Европа. В началото на 20 век се утвърдил стандартът на пойнтер. Кучетата от тази порода бързо станали популярни като домашни любимци, тъй като въпреки силните си ловни инстинкти, лесно се приспособяват към живот в градската среда. Мъжките представители на породата пойнтер достигат до 62 см височина и тежат до 30 кг. Женските стават високи до 50 см и тежат около 25 кг. Главата на пойнтера е с отчетливи линии, все едно изсечена. Муцуната е леко заострена. Носът на пойнтера е голям. Цветът му е в съответствие с тъмните петна по козината на кучето. Дължината на черепа на пойнтера е равна на дължината на муцуната му. Ушите на пойнтера са клепнали, но когато кучето застава в стойка, основата на ушите му се повдига. Очите са с цвят на тъмна охра. Шията е изправена в състояние на покой, но когато пойнтерът тича, шията му се проточва, така че застава в хоризонтално положение. Дължината на тялото на пойнтера е равна на височината му. Гръдният кош е много добре развит. Опашката е разположена високо, като е много мощна в основата си, но към върха си изтънява. Крайниците са дълги и мускулести. Лапите на кучетата от тази порода са с овална форма. Козината е гъста и еднородна по цялото тяло. Тя е гладка, тънка и блестяща. Цветът на козината може да е разнообразен. Бял, черен, червеникаво-черен, оранжев, рижев, червеникаво-кафяв, кестеняв, тъмно-кафяв. Допустими са петна с различна големина. Пойнтерът ще се чувства перфектно, ако живее в къща с двор, за да може по цял ден да тича, тъй като кучетата от тази порода преливат от енергия. Въпреки че по време на лов пойнтерът е бърз, енергичен и преследва дивеча до последно, в дома, в който живее, той се проявява като нежен и внимателен и рядко се случва да бутне някой предмет. Пойнтерът е добър компаньон за стопани, които обичат активния живот. Достатъчно е да погледнете любимеца си в очите, за да разберете, че той само чака момента, в който ще излезете с него навън. Не се препоръчва да разхождате пойнтер без повод навън, тъй като кучетата от тази порода са със силно развит ловен инстинкт и ще преследват някоя малка животинка, заради което могат да се изгубят. Въпреки това обаче е добре поне 2-3 пъти седмично да осигурявате на пойнтера възможност да потича на воля на място, където е под ваш контрол. Пойнтерът има нужда поне от 2 часа дневно активна разходка, в която са включени не само физически, но и умствени упражнения. Козината на пойнтера има нужда от сресване през 2-3 дни, но може да я минавате просто с влажна кърпа, за да отстраните излишните мъртви косъмчета. По време на смяната на козината на пойнтера се препоръчва тя да се разресва всеки ден. Не се препоръчва пойнтера да се къпе с шампуан по-често от веднъж годишно, защото в противен случай козината му, която е водоотблъскваща, ще се увреди. Ако козината на пойнтера се замърси, изчакайте мърсотията да изсъхне,
и изчеткайте. Ушите на пойнтера имат нужда от почистване веднъж на около 10 дни. С влажно тампонче се почиства ухото, без да се прониква навътре, защото това може да увреди слуха на кучето. Редовно преглеждайте очите на пойнтера, за да избегнете осложнения от възникнали инфекции. Пойнтерът с удоволствие приема масажирането с гумена четка, тъй като има груба козина и ще му е приятно да го поглезите с масаж от време на време. За подобен масаж се използват четки с удължени гумени зъбци, които не нараняват кожата на кучето. Пойнтерът е умно и послушно куче, което лесно се подава на обучение и дресировка. Добре е обучението на пойнтера да започне след третия му месец, за да може кучето да се научи бързо на послушание, както и да се социализира. Пойнтерът е внимателен ученик и винаги е готов да се подчини на стопанина си. Част от обучението на пойнтер трябва да включва премахването на страха на кучето от изоставяне, което е трудно преодолимо, но при повече усилия е възможно. Тъй като пойнтерът е много лесно обучаемо куче, физическите наказания са напълно неуместни. Ако поради някаква причина кучето откаже да изпълни дадена команда, най-вероятно тази причина за неподчинението може да се окаже някакво неразположение на вашия любимец. Здравето на кучето от порода пойнтер зависи пряко от това с какво се храни. Тези кучета имат нужда от висококачествена готова храна за кучета или от добре подбрани натурални продукти. Ако храните пойнтер с натурални продукти, трябва да допълвате менюто му с витамини и минерали, които той не може да си набави от продуктите. Около 60% от менюто на пойнтера трябва да се състои от месо и месни субпродукти, като се изключват напълно свинското и овнешкото месо. Препоръчително е да храните пойнтер с пилешко месо, дивеч, телешко и плъшко месо. Също така агнешко и заешко месо, както и техните субпродукти, които са преминали термична обработка. Може да допълвате менюто на пойнтер с твърдо сварени яйца, с различни видове зеленчуци, в суров и сварен вид, сварено рис и елда, попарени и охладени овесени ядки, кисело мляко и нискомаслена извара. Може да давате на пойнтера и плодове. Не се препоръчва да давате на това куче солена и сладка храна, пикантна храна и тестени изделия, пушени меса, салами и пушена риба, както и прекалено студена или прекалено гореща храна. Прясното мляко също не е подходящо за тази порода куче. Може да давате на пойнтера едри телешки кокали, които са необходими на организма му, но не се допуска даването на тръбни пилешки кокали, тъй като те могат да разкъсат стомашно-чревния тракт на кучето. Пойнтерът е доста здрава и издръжлива порода кучета. Въпреки това, пойнтерът е склонен към различни видове кожни заболявания. Артрит, катаракта, прогресивно оглушаване, тазобедрена дисплазия, прогресивна атрофия на ретината. Пойнтерът може да страда от превъртане на стомаха, което може да се окаже фатално. Затова не позволявайте на кучето да се движи активно и да тича поне 2 часа след като се е нахранило обилно. Пойнтерът добре се разбира с малки деца и стоически понася да бъде дърпан от хлапетата. Пойнтерът понася с лекота детските викове. С лекота се сприятелява с други домашни любимци. Той не може да бъде приятел само с птици, тъй като за него те са плячка. Пойнтерът е силно привързан към всички членове на семейството, с което живее, и е готов да ги последва навсякъде. Само и само да не бъде изоставен. Пойнтерът е перфектен за млади семейства, които обичат спорта и с удоволствие ще ги придружава на разходки в планината или ще тича до колелото на стопанина си. Пойнтерът е активно куче и ако не му осигурявате възможност да изразходва енергията си, той може да се превърне в неуправляемо и деструктивно животно. Пойнтерът много лошо понася самотата и ако го оставяте за дълго време сам, може да нанесе сериозни щети на интериора ви. Ако видеото ви е допаднало, ако ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много-много клипове. Бъдете здрави! Чао от мен, Пикси! Thank you.